8 и 9 въпрос от конспекта са въпроси свързани с денталните цементи. Има възможност за два цимента. В конспекта има два цимента. Единия се казва цинк-фосфатен цимент, а другия стъклено-иномерен цимент. Акцента при приготвянето на гласоиномерен цимент е в това да демонстрираме респект и уважение към предписаните от производителя дози. Защото наистина това е един цимент, който обратно на цинк-фосфатния цимент, най-малки промени в съотношението на праха и на течността водят до влошаване на качеството на цимента и производителят изрично е оказал, че ако вие не спазите точно предписаните от мен съотношения, не очаквайте да получите цимент с такива добри качества, каквито ние рекламираме в нашите рекламни материали и лекции. Това дозиране започва още от така нареченото разбухване на праха, което всъщност цели да получи една и съща плътност всеки път, когато загребваме лъжицата. Защото стоейки и престоявайки преди да започнем да го употребяваме, този цимент може да слегне, така да се каже, и неговата плътност да стане по-голяма и евентуално ние да загребем едно по-голямо количество, отколкото той имал предвид, когато е произвел обема на тази лъжичка. Така че започваме с едно ритуално разбухване на цимента. Отваряме. Дозирането на лъжицата става като изваждаме се в излишък праха и с вертикална шпатула и едно движение премахваме целия излишък. Недопустимо е да се оказва по някакъв начин налягане, което да вкарва повече прах в тази лъжица. Значи едно движение и вертикална шпатула. Следва втора лъжичка, защото съотношението на този цимент е 2 лъжици към 3 капки. Отново с едно движение се дозира. И затварям. Течността. Винаги капката трябва да бъде в едно и също количество. За целта на известно разстояние от листчето оставяме капката сама от собствена си тежест да се образува и да капне. Чакаме до момента, в който тя сама се процежда и капва. И тук е важно да кажем, че голяма грешка би било, ако използваме метална шпатула, а не пластмасова, тъй като твърдостта на частиците в гласоиномерния цимент е по-голяма, отколкото природната твърдост на металната шпатула. Това става причина повърхностните окиси, които са по металната шпатула, да отидат в нашия цимент, който променя качеството на цимента и променя неговите оптични характеристики. Затова задължително той има фабрична шпатула, която е именно за приготвянето на стъклено-иномерен цимент. Приготвянето на стъклено-иномерен цимент има две условия: да бъде за максимално кратко време и да бъде на минимална площ самото разбъркване. За целта разделяме праха на две части, понеже тук са две лъжички, това много лесно става. И стремейки се да бъде на минимална площ, ние по-скоро потупваме праха, за да не отиде настрани. Ето така, по този начин въртя шпатулата. Не повече от 15 секунди. Следва втората порция. Пак така, с идеята да бъде на малка площ, да не избяга настрани. Внимателно потупвам, докато не остане суха прах. И няколко секунди ето така въртя, няколко секунди за самото хомогенизиране.
Правя така, че цялата шпатула, целият ръб на шпатула допре, придвижвам в една посока, притискам, за да отида настрани и натискайки листа, излизам. След това на другата посока, след това на третата. И така за много кратко време, в рамките на няколко секунди, аз хомогенизирам, изгонвам въздуха и този цимент вече е достатъчно размесен и подходящ като вискозитет, за да се постави в короната и да пристъпим към циментирането. Тук е мястото за да обясня няколко думи, да кажа за така наречената тиксотропност на материалите. Повечето течности, които са с нисък вискозитет, при рязко покачване на налягането, изведнъж променят вискозитета си и в първите милисекунди на този удар на налягането, те реагират като твърди тела. Пример за това може да бъде, примерно, скачането на човешкото тяло, което пада от 10 метра височина в водата, при скачане, при скок във вода. Значи, в първи момент, сякаш частиците на водата не реагират и не правят място, не освобождават място, при което, както казах, тази течност реагира като твърдо тяло. Това покачва рязко вискозитета и докато стане време, в което те да се отместят, това може да доведе до увреждания на тялото. Същото би се случило, ако с някаква голяма засилка удариме с всичка сила по водната повърхност. Когато обаче допрем ръката си на водната повърхност и отново с всичка сила се опитваме да загребеме, тъй като постепенно се покачва скоростта на ръката, това вече не се случва и водата се отмества. Тоест, повечето течности при рязко покачване на налягането реагират като твърди тела в началото. Има обаче течности, които при рязко покачване на натоварването рязко намаляват вискозитета си, точно обратното на водата. И именно такива течности на нас са ни необходими в денталната медицина, те са много полезни, защото техният вискозитет всъщност е значителен и това позволява, например, когато поставим някакъв отпечатъчен материал на горната челюст или когато поставим цимента в короната и обърнем короната обратно, той да не започне да тече и да капе. Вискозитетът е значителен и земното притегляне не е в състояние да предизвика такова капане. Когато обаче притиснем отпечатъчния материал или накараме пациента да стисне и окажем налягане върху тези течности, изведнъж те се втечняват до такава степен, че излишъкът излиза като вода навън. И както казах, тази тиксотропност е полезна тогава, когато е значителен вискозитетът без да имаме натоварване и тогава, когато го натовариме, той изведнъж се втечнява, което позволява короната да си отиде на мястото и отпечатъчният материал да влезе в най-труднодостъпните места.